Този път и аз съм активна по време на бременността. Разбира се, внимавам доста, но ви споделям една тренировка за цялото тяло, която си правя вкъщи. Започвам с румънска тяга. Ако сте бремени, първо се консултирайте с лекар преди да започнете каквито и да било тренировки и най-вече слушайте тялото си. От това упражнение правя 15-20 повторения. След това гребане с гирички, лактите са прибрани до тялото, плавно спускам и след това издърпвам. Всеки изпълнява упражненията със собствено темпо, отново около 15 повторения. Преминавам към напъди, първо с единия крак, после и с другия, между 10 и 20 повторения на крак. След това глутеус мост, поемам си въздух, стягам леко корема, както и тазовото дъно, повдигам нагоре, стягам глутеуса и плавно спускам надолу, около 20 повторения. Упражнението Bird Dog изпълнявам го плавно и контролирано, с едната ръка и крак, после и с другите. Ето така се изправям винаги от легнало положение настрани, като избутвам с ръцете, а не нагоре, като при коремна преса. Накрая завършвам с глутеус ритните отстоеш около 20 повторения на крак. Повтарям целия кръг 4 пъти или в зависимост от това как се чувствам. Последвай ме за още тренировки и здравословни идеи.